Казвам се Емилиан Енев, много ми е приятно днес да сме заедно. Благодаря на Българска стопанска камара и на Христина в частност за тази покана и за възможността да разкажа някои интересни неща за децентрализирани технологии като блокчейн и да споделя най-вече моя опит, това, което аз съм стигнал като научени уроци, като така, може би грешки, които са правени в хода на разработката на продукти. Въобще, постарах се да синтезирам най-полезното, най-актуалното за развитието на блокчейн и за приложението му в бизнеса. Конкретно, тук е една препратка към това, което каза вече Христина. Много хора, като чуят блокчейн, си имат вече изградени така стереотипи и представи, свързани с криптовалути, свързани с, може би, някакви спекулации, схеми за бързо забогатяване. Може би тези неща сега стават по-актуални с ръста на цената на криптовалутите. Биткоина пак гони $20,000. Доколкото си спомням последно, когато проверих. И този ръст така вече отново поставя на преден план използването на блокчейн като начин за забогатяване, може би, или за така, инвестиции в криптовалути. Но днес ще си говорим за нещо напълно така различно, за практичните аспекти. Съвсем накратко може би да кажа няколко изречения за мен и за компанията ми. Ние стартирахме фирмата Recheck през 2016 година. Мога да кажа, че сме едни от така пионерите в разработката на блокчейн продукти в региона. И минахме през доста така трудни периоди, докато разработиме собствени решения, докато се ориентираме в тази много нова област. Така че отново повтарям, това, което ще ви предам е само на база на личния ми опит и на това, което ние имаме като преки впечатления от развитието на технологията и на базата на конкретни продукти, които сме разработили и решения, които предлагаме, основно на пазари в Нидерландия и Германия. Сега, тъй като предполагам, че ще възникнат въпроси, аз ще ви помоля да напишете тези въпроси в чата. Когато имам възможност, ще поглеждам, но ще бъде към края на презентацията. Ако има нещо, което е по-важно, на което трябва да се обърне внимание, ще помоля така да сигнализирате. Ще помоля и колегите от Българска стопанска камера също да ми казват, ако има нещо по-съществено или по-интересно като въпрос, на който можем да обърнем внимание. Но в края на презентацията ще имам възможност да погледна това, което сте написали в чата и да отговоря, ако имам възможност, на вашите въпроси. Тъй като не съм сигурен какво е нивото на участниците в днешния вебинар, предполагам, че по-скоро така се ориентирате какво е блокчейн и за какво може да се използва. Съвсем накратко, блокчейн е един от видовете така дистрибутирани ledger технологии. Или може да гледате на блокчейн като една група от компютри, които са свързани, работят постоянно заедно, изпълняват някакви транзакции и пазят цялата история от тези транзакции, какво се е случило между тях. От транзакции може да бъде всичко, може да бъде финансови транзакции, може да бъде движение на стоки, може да бъде управление на някакви документи, данни, всичко. Но имайте предвид, когато чуете блокчейн, няколко неща. На първо място децентрализация. Няма един компютър, няма един сървър, няма събиране на всички данни на едно място. Има едно дистрибутирано, разпръснато поддържане на информацията в възлите или нодовете на блокчейн. Това са компютрите, които поддържат мрежата. Другото нещо, което е много важно така да имате предвид като основно свойство и предимство на блокчейн е сигурността, защото тези компютри пазят информацията като една еднопосочна улица. Това означава, че те само записват в едни блокове от съответните транзакции, които са свързани един с друг, записват хронологично какво се е случило. Така че всичките компютри пазят тази история от транзакции, всички тези блокове са разпръснати и се пазят в цялата мрежа. И само можем да добавим някакви записи. Не можем да се връщаме назад и не можем да трием, да модифицираме някаква информация. И съответно това дава една много висока степен на защита на данните, информационна сигурност, защото няма как да
правиме някакви фалшификации, да подменяме информация, да трием и въобще да манипулираме по някакъв начин тази история. Другото, което може да си така мислите или да имате предвид, когато чуете за блокчейн, е нов клас дигитални активи, нещо, което няма да е фокус на презентацията ми днес, но основният интерес към тази технология в момента от страна на финансови институции, на големи компании, които виждат много силно приложение във възможността да се създават такива нови класове дигитални активи, те да се управляват по ефективен начин и това да създава стойност. Моята любима тема или аспект на технологията е синергията и колаборацията. Тъй като всички са свързани, всички работят заедно, всички имат обща версия на историята. Блокчейн е много добър, когато трябва да се обединят някакви ресурси, хора, по някакъв проект, например, да започнат да изпълняват тези транзакции, да се обменят някакви данни и всички те да могат да създават стойност колаборативно в една платформа или в една мрежа. Това нещо е голям така game changer, английска дума, променя много правилата на играта и дава възможност да се изпълняват много интересни нови бизнес модели. И следващото ниво на блокчейн е автоматизирана или програмируема икономика, което няма да се случи в следващите 5 години, вероятно. Това е може би по-дългосрочния сценарий, където има възможност на база на някаква предварително зададена логика, алгоритми или така наречените смарт контракти, умни договори. Когато се случи някакво събитие от реалния живот, то да задейства изпълнение на някакъв софтуерен код и да се изпълни някаква логика, например на финансова транзакция или пък някакъв друг процес, който е свързан с това как участниците в тая мрежа се разбрали да работят заедно и какво се случва, когато някакво събитие се активира. Блокчейн в момента добива все повече популярност и интерес, защото има много неща, които в интернет са счупени. Съвсем накратко, това, което аз лично намирам като основни предизвикателства и проблеми, централизацията и монопола, това, че нашите данни са концентрирани в 4-5 световни компании от ранга на Google, Amazon, Facebook и други такива. И забележете, данните на всички европейци отиват на сървърите на тези компании, които са в едно изключително силно монополно положение, злоупотребяват с него, налагат натиск върху останалите играчи, въвеждат собствени правила на играта и правят огромни печалби от това, че съхраняват и продават нашите данни. Това нещо изкривява страшно много пазарната картина. GDPR до някъде е реакция срещу това. Има в момента сериозни как глоби и Европейската комисия се опитва да го ограничи това, но това е феномен в световен план и това нещо наистина е риск, за който малко потребители и компании се дават сметка, но е много сериозен. Има страшно много така фалшиво манипулативно съдържание, има бум на всякакви форми на измами, рискове, кибератаки. Въобще интернет се оказа една доста несигурна, до някъде враждебна среда, където възможности и рисковите за всякакви злоупотреби са доста сериозни. Аз ви предлагам един доста по-прагматичен така поглед и възможност да възприемаме децентрализираните технологии, в частност блокчейн. Можем да гледаме на тях само като нов вид база данни или нов вид облачна инфраструктура. Това е просто един от инструментите в арсенала на софтуерните инженери. Не трябва толкова да се фокусираме върху блокчейн като нещо, което ще промени света или ще ни донесе някакви приказни предимства и възможности, а по-скоро като технология, която има много голям потенциал, която постепенно започва да се прилага и която ние ще използваме в бъдеще, без въобще да знаем, че нещо се случва на блокчейн. Натискаме някакво копче на нашето приложение, да кажем, или отваряме някакъв сайт, те се изпълняват някакви транзакции отзаде. Технологията си работи, но ние въобще не е необходимо да разбираме, че част от данните, да кажем, се управляват от блокчейн или че се изпълняват някакви други транзакции. Това ще стане постепенно. И най-важно е този user experience, удобството и колко лесно ние работим с тези продукти. Имате ли в момента нужда от блокчейн?
Ако правите нещо, което е само за вашата организация, вероятно, може би не. Защото отново акцентираме тук, че блокчейн носи най-голяма стойност, когато ние си взаимодействаме с външния свят, когато работим в една мрежа с наши контрагенти, партньори, клиенти, потребители. Така че ако правите нещо, което е централизирано, няма толкова голяма стойност, която да извлечете от блокчейн. Сега има нещо друго, което може да проверите, ако ви е интересно. Нарича се DAO или Decentralized Autonomous Organization. Това е нов начин за управление на организациите. Аз много вярвам в това като модел, който според мен има потенциал да се наложи. Няма да е предмет на днешната презентация, но ако ви е интересна темата, може да проверите допълнителна информация за DAO или Decentralized Autonomous Organization, което според мен ще е една от бъдещите, дори може би правни форми на нови юридически лица, които се създават и управляват. Ако обаче вашата компания, вашата организация се взаимодейства активно с повече контрагенти, ако трябва да обменяте данни в някаква динамична среда, ако трябва да изпълнявате по-сериозен обем транзакции, където някакви файлове, документи хвърчат от едно място на друго, където повече страни участват в някакви процеси, има значителна вероятност блокчейн да ви е полезен, да донесе стойност. И всъщност това, което повечето организации в момента идентифицират като ползи от прилагането на децентрализирани технологии, е едно изключително сериозно, бих казал, драстично намаляване на транзакционните разходи, когато трябва да се изпълняват някакви процеси. Особено, нали, тук пак подчертавам, там където има мулти-стейкхолдър, където има много страни, много участници в процесите. Една скоба, извинявам се, ще вкарвам чуждици и термини, опитвам се да ги ограничавам и да заобикалям някои чуждици, но ми е много трудно да намеря алтернативи на български език на някои от думичките, така че предварително се извинявам за някои от термините, които ще използвам. Ако нещо не е ясно, моля, пак ми напомням, пишете коментар или въпрос, за да го адресираме. Ще малко по-бързо ще говоря, за да остане време в края на презентацията, за да обърна внимание на вашите въпроси. Така, и всъщност там идва силата на блокчейн, както казахме, всички взаимодействат по-ефективно, има автоматизация чрез така наречените умни договори. Тези умни договори може да ги разглеждате просто като парче софтуерен код, при който работи при много ясни правила. Когато има някакъв инпут, когато се случи някакво действие, той дава точно конкретен резултат или output. Така че това, например, означава, че три страни могат да се разберат. Когато аз доставя стоката на фирма Б, фирма Б изпълнява транзакция, изпраща документи на фирма С. Фирма С на база на получените документи, които са електронно подписани, например, прави плащане на първата компания. И когато се случат тези събития, изпълнява се умния договор, това е просто софтуер, и автоматично се проверява дали всичко е според правилата, според очакванията и се изпълнява плащането, както са се договорили, както са програмирали тази логика страните, които участват в тези процеси. Това дава предимството, че не сме зависими от някой, който трябва да вземе еднолично решение, да подпише документ, да разреши нещо. Има една така прозрачност, автоматизация, което много често облегчава процесите сериозно. В момента блокчейн се използва на глобално ниво от правителства, от публични институции, от големи компании и те виждат огромен смисъл в това да използват тази технология най-вече за синхронизация при обмяната на данни. Вероятно всички знаете, че в момента има огромен бум на съдържанието, което се създава, дигитално съдържание. Всяка година нараства неимоверно обема данни, които се създават и се споделят. Говориме за цифри, които са фантастични. Наистина скоковете са невероятно високи и ръста в данните, които се създават, е огромен. Но забележете, технологиите, които до момента са създадени,
те са силно централизирани и са неефективни, защото всички тези данни са на определени сървъри, на определени компютри и става все по-трудно да се споделят ефективно, да се проследява какво се случва с тях, да се обменят с, да кажем, 5 или 6 други контрагенти или компании. Така че има едно запушване на процесите, на комуникацията, на начина, по който се прави бизнес, и всъщност блокчейн е едно от най-перспективните решения в тази насока. И тук моята визия за бъдещето е, че всъщност променят се така бизнес моделите, променят се много нагласите на бизнеса, и успехът на компаниите ще се базира на това колко бързо те се колаборират, колко бързо се съявяват, създават стойност, обменят някакви ноу-хау, експертиза, адаптират се спрямо възможностите и нуждите на пазара. И блокчейн е вид enabler или технология, която позволява това да се случва по-бързо, по-ефективно и по-сигурно. Другото нещо, което блокчейн е много популярен и което до някъде е свързано с тази Decentralized Autonomous Organization, за която вече стана въпрос, е възможността да се прилага концепцията на съвместна собственост, на английски co-ownership. Нещо, което според мен е с огромен потенциал, вече има немалко стартъп компании, които са валидирали този модел и показват, че той е работещ. Изграждане на някакъв продукт на базата на отново на платформа или мрежа, може този продукт дори да е компанията, при която тези ключови служители, партньори, които допринасят за създаването на съответната платформа или мрежа, получават някаква малка част от собствеността. Това нещо става на базата на токени. Един от следващите слайдове ще разгледаме концепцията за токена. Но може да възприемате това като някакъв вид акции или минимално дялово участие в съответния нов продукт, който се създава. И тук вече блокчейн дава възможността тези модели да се реализират отново по-лесно, по-бързо и по-сигурно, без да има някакви сложни процедури и същевременно без да се компрометира сигурността и страните да са спокойни, че интересите им са защитени. Има нещо в момента също много сериозно като трансформация, което се случва. Ще обърна специално внимание на това и искам също така да подчертая да следите тези процеси, защото съвсем скоро те ще започнат да ни засягат много пряко. Случва се една революция в управлението на идентичности. Тази революция до голяма степен е ускорена и подпомогната от децентрализираните технологии. И тя е пряко свързана с този проблем и риск, за който вече казах. Огромната централизация на начините, по които се управляват нашите данни, монопола на големите IT компании и възможния отговор на тези рискове. Как работи в момента основните платформи, ако искаме да ползваме някаква онлайн услуга, например. Ние отиваме в съответната платформа, да кажем Facebook, създаваме с някаква идентичност в Facebook и вече там нататък всяко едно действие, което направим в платформата, оставя някакъв отпечатък, следа и трупа на все повече данни за нас в съответната платформа. Отиваме в Amazon, да кажем, за да пазаруваме нещо онлайн. Отново създаваме друга идентичност. Може би със същия имейл, но това е друга идентичност в различна платформа. Трупаме някакви данни там. Те се съхраняват от тази платформа, която използва тези данни, за да натаргетира по-ефективно и за да ни дава някакви реклами или пък и някакво персонализирано съдържание. И по този начин, забележете, имаме различна идентичност за всяка една онлайн услуга, онлайн платформа, сайт. Има една огромна фрагментация, така разпокъсаност в начина, по който се управлява тази наша дигитална персона или дигитална идентичност. И обикновено това печелят платформите, които
трупат информацията за нас централизирано и след това продават тези данни много често и печелят наш гръб. Но какво ще се случи в бъдеще, и това вече както процеси започва да набира, скоро забележете, ще имаме една идентичност, с която ще влизаме в различни платформи. Обикновено термина, който се налага е self-sovereign identity. Ние, както съм написал в слайда, ще си носим идентичността там, където искаме да ползваме услуга или да влезем. И ще позволяваме на съответната платформа да достъпи някакви данни за нас, но по начин, по който ние имаме контрола и собствеността върху тези данни. Например, пол, възраст, някаква лична информация, имена и други такива данни. Това нещо всъщност ще постави хората в центъра. Нали, в бъдеще продуктите, които са наречени consumer-centric или consumer-centered, ще стават все по-популярни. Тези, които уважават личните данни, поверителността, и блокчейн всъщност ще ни даде възможност ние да създаваме такива дигитални идентичности, да контролираме информацията за нас, особено личните ни данни, и да преценяваме на кой може да ги ползва и при какви условия. Включително забележете да монетизираме тази информация. И какво ще се случи? Това говоря, нали, в хоризонт 7, 8, 10 години. Това е моето прогноза. Може да не се окажа прав, но наблюдавайки процесите, аз вярвам, че отиваме в подобна посока. С вашата идентичност вие влизате в определени платформи или мрежи, правите нещо, което създава стойност там, нещо, което е полезно, нещо, което отговаря на вашите компетенции и силни страни. Получавате някаква награда, която, забележете, отново се измерва много точно, защото е на база на изпълнените транзакции. Нали, те могат да се отчитат и да се проследят по изключително надежден и точен начин. Тази награда много често ще е под формата на толкани. Спирам се тук, е съвсем малка така дефиниция на толкана. Толкана може да се разглежда като някаква форма на дигитална монета или дигитален актив. Това е нещо, което се генерира в съответната блокчейн мрежа, което влиза в съответния дигитален портфел на потребителя. Дигиталният портфел е тясно свързан с вашата дигитална идентичност. Всъщност, идентичност и портфел са почти синоними. Едно и също. И този токен се използва за това да се наградят тези потребители, които създават стойността. В биткоина стойността се създава от тези, които поддържат мрежата, те влизат в мрежата, дават си компютъра, плащат ток за електричество, за това, че компютъра им постоянно включен в мрежата и работи, плащат за хардуера, и тъй като те поддържат нивото на сигурност на цялата мрежа, те получават награда като биткоини. Когато решат едни математически задачки, алгоритми, с които всъщност защитават сигурността на цялата мрежа. И след като вие си получите наградата от съответната мрежа, обикновено се актуализира вашата репутация и отивате в някаква друга платформа, където съответно свършвате някаква друга работа или изпълнявате някаква услуга, за която бивате възнаградени. Това е така моята прогноза за работата в бъдеще. Нещо, за което в момента блокчейн се използва много активно, и бих казал, че основно свойство или област на приложение, това е така нареченото дигитално сертифициране върху блокчейн. Под това се има предвид основно регистрация на някакви данни. Под данни може да имате предвид всякакъв тип файлове, документи, снимка, може би някакво видео. Взема се, това ще го демонстрирам както работещо решение в края на презентацията, надявам се да остане време. Вземаме някакъв документ и регистрираме в блокчейн уникален отпечатък на този документ или файл. Всякакъв тип дигитално съдържание. Този отпечатък всъщност означава, че ние анализираме съответния файл на много ниско ниво, 0 единици. Отиваме наистина на много ниско ниво и на база на това какво е съдържанието в съответния файл,
ние регистрираме в блокчейн някакъв отпечатък. Забележете, не качваме целият файл, документ, снимка, видео в блокчейн, в тази мрежа от компютри, а само регистрираме нещо като уникална идентичност или уникален отпечатък. И по този начин имаме изключително силно дигитално доказателство, че този файл или документ точно с това съдържание съществува към определен момент и това не може да се променя, не може да се крие. И обикновено така бизнесът възприема това сертифициране като възможност да увеличи драстично нивото на доверие и сигурност на своите данни, документи, например, и да докаже на външния свят на някаква автентичност на съдържание. Това намалява и възможностите, например, за фалшиви новини или пък за други онлайн измами и злоупотреби, където определени имейли и документи се манипулират, подправят и така нататък. Има възможност винаги да се верифицира и да се провери дали едно съдържание наистина е съществувало към определен момент, дали е регистрирано от определена идентичност и това вдига защитата и доверието драстично и дава възможност да се изпълняват някои други интересни неща. Едно от тези така, области на приложения е доказан произход или Authenticated Provenance. Тук може да се направи токен на съответния продукт в блокчейн и чрез някакви документи или други данни да се докаже произхода, например, че определен продукт произлиза от конкретен географски регион или е произведен по определен начин. Това нещо става чрез изпълнение на транзакции и добавяне на данни в блокчейна, които могат да се верифицират, например, с сканиране на QR код и показване на информация за историята и произхода на продукта. Това е нещо, което така, доста се използва от компании, които имат проблем с фалшифициране на техните продукти. Тук съвсем накратко исках да покажа, нали, че дигиталното сертифициране, този ред най-горе е с най-висока степен на доверие и сигурност и се смята, че е близко до абсолютната истина, доколкото е възможно и дава този доказан произход на доказателство на блокчейн, но има и някои все още минуси или недостатъци. Нивото на развитие на технологията или на зрялост и конкретни стандарти, които все още са на много ранен етап. Нещо друго конкретно, за което се използва блокчейн, са дигиталните близнаци. Това отново в България така все още е слабо познато. Почти не съм чувал, не се спомням да има приложение в тази сфера. Но тъй като ние оперираме основно в Нидерландия и Германия, има немалко проекти, които са изпълнени там. Тук вече става въпрос за създаване на дигитална репрезентация, близнак на някакъв продукт или машина. Това може да бъде на база на токена, също забележете на продукта. И след това се изпълняват някакви транзакции с този близнак. Например, може да се управлява поддръжката на съответната машина и да се направи така наречения predictive maintenance или да се прогнозира представянето и поддръжката на машината на база на някакви други фактори от външната среда и данни, които се управляват. Популярен е този use case с паспорти на сгради и автомобили. Възможността да се види какво исторически се е случило в някакъв имот или или пък сервизната история на автомобила. Забележете на базата на дигитални факти, които не могат да се подправят. Тук отново идва това свойство на блокчейн, свързано с защита на информацията. И принципа, както вече говорихме, е създаване на токен на продукта и след това се изпълняват транзакции, при които само се добавят или се актуализират някакви данни. Тези транзакции могат да касаят и управление на собственост. Пък прехвърляне по веригата на доставки от една компания в друга и проследяване, че това наистина се е случило. Други проекти, които в момента набират скорост и също потенциална така посока и област на приложение на децентрализираните технологии,
е стимулиране на определено поведение чрез токени. Особено когато трябва да бъдат наградени наши лоялни клиенти, когато трябва да изградим отношения с нашата аудитория. Токените са ефективен инструмент, мощен инструмент, който ще става все по-популярен. Тук само като пример съм направил скриншот на един от последните проекти, на които попаднах. Това е един изпълнител, който имаше някои музикални награди, има вярна маса от свои фенове, аудитория. И той казва, искам да създам нов токен, с който да наградя хората, които са си купили моите продукти или които са участвали, може би, на мои концерти. И да създам този директен канал за комуникация, взаимодействие с моята аудитория, без да разчитам на други корпорации и посредници, които всъщност вземат много голяма част от стойността на продуктите, които аз създавам. Така че забележете, тук става въпрос за елиминиране също и на посредници по веригата, използване на блокчейн за директна комуникация и взаимодействие с нашите клиенти, партньори, фенове и стимулиране на конкретно поведение. Например, ако вие си закупите новия ми албум, ще получите 20, допълнителни 20 токена. С тези токени може да се възползвате от някои предимства, които другите мои фенове не могат да се възползват. Така че отваря се възможността за много интересни сценарии на взаимодействие чрез токените и смятам, че това ще добива все повече популярност. Това има пряка връзка с монопола и централизацията на платформи като YouTube и други, които вземат може би около 80% от приходите за реклами за тях. И хората, които създават съдържанието, всъщност вземат много малка част от приходите от реклами, които се показват в рамките на техните клипове. Едно от нещата, които са супер сила на блокчейн, е свързано с това свойство за проследяване, достъп до цялата история на транзакции, които са се случили. Тук искам да подчертая нещо много важно. Това, че се запазват определени транзакции в блокчейн, не означава, че всеки в мрежата може да прочете тези транзакции, да има достъп до това какво се е случило с определени данни. Има възможност по такъв начин да се криптират и да се защитят данните или по-точно отпечатъка от данните, за който ви стана въпрос, че само хората, които участват в някакъв процес, само заинтересованите страни, само те да имат тази проследяемост, тази видимост и да съответно от една страна да имат сигурността и доверието, свързано с децентрализираните технологии, но от друга страна да не се защити, да не се компрометира, извинявам се, конфиденциалността и да няма изтичане на някакви чувствителни данни. Така че много често се използва блокчейн точно за проследяване, например за земеделски продукти или за движение на стоки. Там обикновено компаниите се организират собствени частни индивидуални блокчейн мрежи, на база на които са изпълняват съответния процес и могат да достъпят и да проверят някакви данни и история от транзакции. Какво се случва в областта на регулациите? До някъде е сива зона, конкретно и в България, но вече в някои конкретни европейски страни, тук мога да спомена Италия, Франция, Нидерландия, позицията е, че транзакциите, които са изпълнени в блокчейн, имат правна сила, дори би трябвало да се възприемат с по-висока степен на сигурност на доверие. Следва да могат да се третират като дигитално доказателство, отпечатък, че някакво действие наистина се е случило, и следва да се разглеждат и да се приемат от съда. Но какво става на практика, тъй като съдилищата също се сблъскват с нещо ново като технология, но те възлагат техническа експертиза на вещи лица, които трябва да направят съответните анализи, проучвания и да излязат със становище. А това, което ни показват като доказателствен материал или като изпълнени транзакции, има ли съответната тежест, валидно ли е,
И е въпрос на време постепенно това да навлезе в съдебната практика, да има прецеденти и блокчейн просто да е една от дигиталните среди, инструменти, които се използват за доказване, че нещо се е случило като дигитална транзакция и взаимодействие между определени страни. Има ли конфликт между блокчейн и GDPR? Привидно има, защото GDPR казва, че ние трябва да имаме правото да бъдем забравени или да се изтрие нашата информация, докато ние говорихме за това, че в блокчейн е като еднопосочна улица, само добавяме данни, не можем да се връщаме назад и да триеме. Но всъщност този конфликт е привиден, защото ние не пазиме, ако не пазиме в блокчейн данните в чист вид, като някакъв текст, кажем, например да запишем в съответния блок с транзакции, личните имена на нашия партньор и имейла му, телефона му, това е много-много лоша практика и никога не трябва да се прави. Та, ако не записваме такива лични данни в чист вид, нямаме такъв конфликт, защото ние просто правим тези отпечатъци или техническата дума хешове, уникален идентификатор на съответните данни или документ. И ако ги запазваме по такъв начин, че другите участници в мрежата да не могат да разберат какво се крие зад тези записи на транзакции, а в бъдеще просто изтриеме данните в нашата база данни, които са свързани с блокчейна, тогава няма как да се направи връзка между транзакциите в блокчейн и личната информация, така че няма такъв неразрешим конфликт или проблем. Това е по-скоро обаче тема на отделна техническа дискусия. Просто искам да кажа, че в момента становището в европейските институции е, че блокчейн по-скоро помага за защита на личните данни чрез собствени дигитални идентичности на потребителите и няма такъв директен конфликт. Някои страни по-малки, като Лихтенщайн, използват блокчейн като възможност да се дефинират нова регулаторна рамка, например Лихтенщайн блокчейн акт и съответно да привличат инвеститори с по-благоприятни условия и с ясната дефиниция на токен. И вече, ако искате, може да се направите доста лесно дигитална компания в Лихтенщайн и всичките акции да бъдат токенизирани и да привлечете инвеститори, които да си купят акции от вашата компания или да токенизирате автомобил, картина, къща и така нататък. В областта на регулациите иска да споделя още няколко неща. Излезе в февруари или март Европейската стратегия за данните, където блокчейн беше споменат многократно. Там стана ясно, че стратегията е за това гражданите да имат контрол и собственост върху личната си информация, върху съдържанието, което създават и блокчейн е една от технологиите, които ще играят много голяма роля за това. В септември месец така излезе една от първите версии на така речената мика регулация, която е в областта на криптоактивите, като целта е сформиране на нещо като sandbox, или това е такава контролирана регулаторна контролирана среда, която не е обект на регулации, които в момента работят, а по-скоро е среда за експерименти и за валидиране на ползите от блокчейн, конкретно за управление на дигитални активи или криптоактиви. Забележете, тези дигитални активи са нещо, което много бизнеси, както казахме, виждат огромна полза да ползват блокчейн. Има една европейска регулация, която се нарича EIDAS. Тя касае Trust and Security Services, или това са услуги, които са свързани с електронни транзакции и доказване на сигурността и доверието на тези електронни транзакции. И в момента текат сериозни коментари, предложения за това концепцията за self-sovereign identity или крайните потребители, обикновените хора да имат контрол и собственост върху своята дигитална идентичност, тази концепция да бъде приложена в EIDAS. И това нещо ще доведе до някакви много интересни правни рамки и нов начин за изпълнение на процеси. Тук искам само да ви дам един пример за това как в бъдеще ние ще управляваме нашите, да кажем, дипломи или други важни документи. Ще има и организация-издател,
да кажем, това може да е университет или министерство, тя издава някаква диплома. Тази диплома ние си я получаваме в нашия дигитален портфейл, който се определява от нашата идентичност. И след това, когато кандидатстваме за работа или когато трябва да пътуваме или по някакъв друг начин да покажем някакви данни за нас, нашата диплома, има възможност това да се верифицира директно чрез даване на достъп до нашия wallet и до записа в блокчейн, който да потвърди, че ние имаме конкретно образование, компетенции или някаква друга история. Това е приложимо не само за дипломи, приложимо е за всякакви документи и е един от най-популярните use cases в Европа. Use cases е пример за област на приложение на блокчейн. Забележете тук отново потребителя е в центъра. Той има контрола, всичко става в неговия дигитален портфейл и когато някой иска да провери някакви данни, се обръща към него и потребителят изрично дава достъп и позволява някой да достъпи тези данни или просто да ги провери. Надявам се, че не са много така абстрактни и сложни нещата, но отново казвам, че ще адресирам така въпроси, които възникнат в хода на вебинара. Стандартите, които възникват, са по-скоро технически. Те ще са интересни за по-скоро за софтуерни инженери и за програмисти, но едно от нещата, които всъщност отключват огромен потенциал и възможност за използване на блокчейн, се наричат децентрализирани идентификатори или DID. Това е стандарт на веб-фундацията, която развива основните стандарти в интернет. И всъщност дава възможност за всеки един обект, за всеки един дори продукт, човек да се създаде дигитална идентичност на база на децентрализиран идентификатор. Така че това е нещо, което отключва много допълнителни възможности. Verifiable credentials са точно дипломите или други документи, които съдържат някакви твърдения за нас, за нашите професионални опит, компетенции, може би здравен паспорт или други документи, които касаят някакъв нещо, което е свързано с самите нас, някакво твърдение за нас и което може да бъде проверено от други страни. А ние в момента нашата компания участва в развитието на един нов стандарт за уникални идентификатори на сгради и на други недвижими имоти, нещо, което в момента тръгва от Нидерландия. Ако се развие, ще стане глобален стандарт и ще се използва, надявам се, включително и в България. Така вече постепенно се доближаваме към финалната част от вебинара. Исках да ви разкажа накратко за европейската блокчейн инфраструктура или European Blockchain Service Infrastructure. Може да гледате на тази инфраструктура като блокчейн мрежа, която се развива в междустраните членки на Европейския съюз, плюс Лихтенщайн и Норвегия, доколкото спомням. И основната причина да се развива тази инфраструктура е това, че когато трябва да се изпълняват някакви трансгранични публични услуги, например, когато има движение на хора между страни членки на Европейския съюз, има тежки и тромави процеси, свързани с това да се обменят и да се проверяват някакви данни. Това са, например, лични документи или пък примера с дипломите, който вече беше направен, или някакъв друг тип свидетелства, сертификати, удостоверения, които трябва да се издават, да им се слага апостил, да се изпращат по куриери, да се проверяват по някакви системи и така нататък. Това нещо затормозява много процеси и ни отговаря на динамиката на съвременното общество и скорост на бизнес процесите. И тук отново блокчейн идва на помощ и забележете, отново става въпрос за синхронизация на данни между повече страни в среда на сигурност, на доверие, на защита на информацията. В момента се изгражда тази европейска блокчейн мрежа, можем така да я наречем. България участва в European Blockchain Partnership. Това е обединение на европейски организации, които развиват
тази блокчейн инфраструктура. Предстои България да се включи да поддържа нод или компютри, които са част от европейската блокчейн мрежа. И някои от първите приложения, които ще се разработят и които ще се поддържат, са свързани с нотаризацията. Под нотаризация може да имате предвид сертифициране, регистрация на някакви документи и данни в блокчейн, self-sovereign identity, за която вече стана въпрос няколко пъти, създаване на дигитални идентичности на гражданите и на бизнеса, които ще са тясно свързани с EID, европейската дигитална идентичност, дипломи, възможност на хората да получават в своя дигитален портфел документи за своето образование и по контролиран и сигурен начин да дават достъп на други страни да проверят тези документи и сигурна обмяна на данни. Това са основните или първите области на приложение на европейската блокчейн мрежа. Сега в момента се отива постепенно към втора версия на европейската блокчейн мрежа, където фокусът е върху нов начин за финансиране на малките и средните компании и нови финансови инструменти, които възникват върху блокчейн. Създаване на и управление на европейски идентификационен номер, свързан с social security, тук българската думичка малко ме обягва, социални осигуровки по-скоро. Намаляване точно на измамите и злоупотребите и управление на данни, свързани с бежанци и мигранти. Някои конкретни неща, за които фирми търсят съдействие от моята компания от Recheck, те са свързани с европейската зелена сделка. Една от така интересните теми и приоритети е преследяването на храни от фермата до крайния потребител, до крайния клиент, from farm to fork, от фермата до вилицата. И тук блокчейн може да даде много висока степен на доверие и сигурност и среда за проследяване на това, че определени продукти произхождат от определен регион, че са се движили по определена верига на доставките. И това нещо може да бъде верифицирано сигурно и удобно от крайни клиенти. Отново казвам, без да изтекат някакви други чувствителни данни, например, кои са страните, които са участвали в процесите или някаква друга така по-чувствителна информация. Така че блокчейн вече започва да набира популярности за развитие на такива решения за преследяване на произхода на продукти в Европа и нашата компания участва в два такива проекти в Нидерландия и Португалия. Другото нещо, което касае зелената сделка, е тази енергийна ефективност на сградите и управлението им в контекста на кръговата икономика или circular economy. Това е пряко свързано с паспорт на сгради. Възможност също така да се изпълняват нов вид политики, да се управляват данните, свързани с недвижимите имоти. Например, да се направи така наречения renovation паспорт или паспорт, който показва какви са подобренията, апгрейдите в една сграда, така че тя да е в съответствие с European Green Deal и с изискванията за енергийна устойчивост, за енергийна ефективност, устойчивост, отговаряне на изискванията на кръговата икономика, например, да могат да се преизползват определени материали. Така че този вид паспорти на сгради е нещо, за което блокчейн ще се използва много активно през следващите години. Сега, не всички неща са толкова розови и прекрасни. Има немалко предизвикателства, ограничения. Има тесни места, а блокчейн не е подходящ за всичко. Така че в последните 2-3 слайда съм очертал точно тези предизвикателства и трудности.
Едно от основните грижи и проблеми за бизнеса е, че ако те влязат в една мрежа и започнат да работят с други организации, те се притесняват, че някой може да достъпи техните данни. Особено когато става просто чувствителна фирмена информация. Това, както казах, вече намира частично решение чрез криптография, чрез регистрация само на отпечатък от данните, без самата информация да се пази в блокчейн. Защита на личните данни е много важен въпрос. Отново тук правилото е при никакви обстоятелства да не се регистрират в чист вид такива лични данни или всичко, което може да бъде използвано за идентифициране на съответния потребител. Има много вече така развити инструменти за това, така че бих казал, че вече тези предизвикателства са адресирани и има много решения, които могат да се използват. Така наречения governance или кой управлява мрежата е много важен, защото фирмите искат да избегнат тези рискове, някой да наложи своите правила, свой протокол за управление на блокчейн мрежата или начин за стигане до консенсус за това какво се е случило в мрежата. Така че това също е едно от основните предизвикателства, които в момента се решават. Обикновено начинът е чрез хибридни блокчейн мрежи, комбинация от междучастни и публични блокчейн мрежи. Публична е тази, която се поддържа от хора в цял свят. Всеки може да се включи. Няма нужда от разрешение, за да влезеш в съответната мрежа. Частна мрежа е такава, която се поддържа само от определен брой организации и те решават на други да влязат и да започнат да изпълняват транзакции там или да поддържат самата мрежа. Все още има някои сиви зони от гледна точка на правните аспекти. Ако говорим за публични блокчейн мрежи, то това са компютри, които са разпръснати по цял свят. Понякога излиза въпроса, коя е валидната юрисдикция. Ако говорим за това, че мрежата е разпръсната в различни континенти и държави. Както видяхме, правната дефиниция и регулирането на дигиталните активи ще бъдат много гореща тема през следващите години, така че това е друго така, ограничение или предизвикателство. Самата технология е сравнително в ранен етап от своето развитие, има тесни места, има някакви неща, има чисто технологични предизвикателства, които трябва да бъдат решавани. Например, последния ред, който съм написал, скоростта и обема на изпълнените транзакции. Ако искате да ползвате блокчейн за нещо, което е свързано с огромен обем транзакции, както и в финтех индустрията, има вероятност да ударите някакво тясно място. Но отново с развитието на блокчейн и с миграцията към нов тип протоколи, тези проблеми биват решавани постепенно. Едно от нещата, които специално за нас са доста така тясно място, е връзката между твоята дигитална идентичност или уникалния идентификатор и реалния свят. Кой стои за тази определена дигитална идентичност? Как доказваш, че това наистина си ти? И как някои събития от реалния свят наистина могат да задействат изпълнение на транзакции в блокчейн. Това са така наречените оракали, но това отново е така, друга тема. Мисля, че така, в рамките на този един час успях да се вместя и да разкажа някои конкретни практични неща. Сега ще погледна в чата какво сте писали. Ще помоля също така и колегите от Стопанска камера да ми обърнат внимание, ако има нещо по-важно, на което следва да се обърне повече внимание. Да, има въпрос от господин Паско Пасков. Има ли Open Source Distributed Ledger технология или услуга, които вие бихте препоръчали за организация в софтуерни приложения за целите на Smart Contracts, която има удобни API към съществуващи технологии. Това е доста технически въпрос. Въпрос, да. Зависи от това какво искате да правите с блокчейн до някъде. Но повечето така, опит, който имаме лично ние, е свързан с Ethereum блокчейн и с възможността да управляваме Ethereum блокчейн мрежи. Това е едно от нещата, които постепенно се налагат. Има много работещи проекти, свързани с Ethereum блокчейн.
Има възможност да се правят частни мрежи на протокол, който работи много стабилно и ефективно. Така че нашите впечатления са от Ethereum, но има и други възникващи мрежи. Така, зависи от, наистина, от конкретните цели и за кой искате да ползвате блокчейн. EOS е много интересен, въпреки че там има малко политически въпроси, дали е точно толкова децентрализиран, дали е наистина блокчейн. Има други възникващи мрежи, които така са, някои от тях са регионални, например в Германия има, има нетворк. Има в момента опити в Азия с Harmony, с други блокчейни, така че по-скоро е технически въпрос, ако, можеш, ако можете да конкретизирате включително с имейл към този, който виждате на екрана. Вашия въпрос, но тук по-скоро колегата, от, с който се занимава с технически въпроси, ще може да ви, да ви отговори. Благодаря. Да, някой иска да каже нещо? Да, той, той каза благодаря, доколкото успях да разбера, да. Господин Пасков. Как, как е? Беше ли много сложно или техническо, или така? Ами, доста е нова, как да кажа, колкото, как да кажа, нова, толкова и има някои неща, които вече така поне на част от хората предполагам, че са познати, тъй като тая технология навлиза все повече и повече. Ти знаеш, че Генерална дирекция търговия на Европейската комисия проучва възможността да въведе блокчейн по границите на Евросъюза, свързани с митнически документи, сертификати за произход и така нататък. Така че това нещо, така или иначе, както и споменах и така при представянето ти, в следващите години все, все по-масово ще, ще навлиза в всякакви сфери, свързани с бизнеса. Ако би могъл да, да разкажеш малко повече за, за ваши проекти, които сте правили съвсем конкретни, за да им стане малко по-ясно. Мисля, че сте имали за, за спортни стоки, за детски обувки, за най-различни такива неща, доколко, доколкото имам информация за това, което правите. За това за ферма, от фермата до, вилица, до вилицата, проследяването, за него догоре съм наясно там. Да. Ами, може би ще е добре да покажа направо някои клипчета, нали, които показват неработещ продукт, за да може да добият... Да, за да, им стане, за да стане на хората малко по-ясно точно какво, какво представлява. Да, отговарям на Рада. И това важи всъщност за всички участници. Може да изпращате ваши въпроси на имейла, да се обръщате към някакви конкретни запитвания. Пропуснах да, да кажа, че имаме готови технологични инструменти, които много лесно се интегрират в нови или съществуващи системи, така че ако някой иска да използва блокчейн за нещо конкретно, има подобен набор от инструменти. Голяма част от тях са open source, отворени са. Така че ако бихте желали да експериментирате или имате конкретен нужда или област на приложение, може да обсъдим и съответно, ако има стойност и ако можем да сме полезни, да предоставим достъп до тези инструменти. Така сега ще спра за момент споделянето и ще отворя нов екран, може би, за да направя демонстрация на един работещ блокчейн продукт. След това мога да пусна едно видео, което да покаже един проект, който бяхме изпълнили за футболен клуб Левски, за техните, техния мерчендайз, спортните им стоки. Междувременно, ако скочи някакъв въпрос, можете да пишете. Аз докато търсиш източниците, които искаш да ни покажеш, искам да благодаря
от мое име, от Достатъчната камера, че хвърли толкова много последователна яснота на образуване на образът, какво е нашата дигитална идентичност на всеки един като потребител. И съответно беше много ясна презентацията, как и ние като малки и средни предприятия и фирми трябва да вземем мерки, за да предпазим данните. И че дигиталната среда всъщност крие много рискове, особено в период на пандемия, в който всички преминаваме към дигитална работа и нашите данни подлежат на трансфери и как да направим тези трансфери по-сигурни, защото ние може да имаме наказателна отговорност за това. И много благодаря, че беше толкова ясна презентацията. Надявам се не само за мен, а и за всички участници. И вярвам, че ще имаш повече въпроси и запитвания след това в тази област. Благодаря. Аз точно в тази връзка ще направя една съвсем кратка демонстрация как може да се използва блокчейн за защита на сигурността на информация, която обменяме с наши партньори, контрагенти, служители и как можем да имаме защитата и да сме спокойни, че боряме с надежна и точни данни, когато вземаме решения. Така ще споделя пак екрана съвсем за кратко, за да демонстрирам нещо рабочето, за да визуализирам тези, може би, абстрактни концепции, за които става въпрос. Така. Това е услуга, която е лайв, онлайн е налична, може да бъде тествана от вас и след събитието днес, след приключване на презентацията на адрес beta.recheck.io. Става въпрос за онлайн услуга, която позволява вие да си регистрирате някакви ваши важни документи или други данни в блокчейн и след това да ги споделяте по сигурен начин, да ги подписвате и да проследявате какво се случва с това съдържание, като има абсолютна защита на сигурността и поверителността на комуникацията. За да може да се ползва услугата, се сваля мобилно приложение и вие създавате дигитална идентичност, която е на телефона ви. Тази дигитална идентичност работи на принципа на self-sovereign identity. В смисъл, това е дигитална идентичност, която е ваша, вие контролирате, вие сте собственик и съответно с нея криптирате и защитавате вашето съдържание. Така, сега аз съм свалил приложението, сканирам този QR код с мобилното приложение, за да се логна. Това е така речения децентрализиран логин или влизане в услугата по начин, по който аз използвам моята идентичност. Забележете, това е различно от този подход, където моята идентичност се пази на сървъра на компанията, която поддържа услугата. Така че тук ние следваме тези принципи, за които вече стана въпрос в рамките на презентацията. И сега вече бих могъл да избера някакъв файл, който се намира локално на моя компютър и да регистрирам в блокчейн този отпечатък, за който стана въпрос или да регистрирам уникалната идентичност на съответния файл. Избирам си така някаква категория, някаква ключова дума. И ние вече записахме този файл в блокчейн, по-точно не самия файл, извинявам се. Той беше криптиран с моята идентичност, с моите ключове. В момента е качен на облачна инфраструктура, която ние поддържаме, но ние няма как да го прочетем. Ние не знаем какво вие сте качили, защото той е криптиран от вас в браузъра, при качването на информацията още, така че при нас достига само криптирани данни, които само вие може да отворите. И в блокчейн сме запазили отпечатък и следа, че точно вие с вашата идентичност сте регистрирали този файл и той е напълно защитен и може да се провери от някой друг. Съответно, селектирам файла, натискам Open. Ще трябва отново да сканирам един QR код, за да мога да декриптирам този документ и да го отворя в браузър, отново по такъв начин, че ние като провайдър, като доставчик на услугата няма как да го прочетем. И виждаме снимката, която преди малко качих. И може да видим и да проследим всички транзакции, които са се случили с тази снимка. Виждаме, че има времеви печат, така нареченият таймстамп, че тази снимка с моята идентичност е била регистрирана в блокчейн в 12.39, това обаче UTC time, така че трябва да добавим 2 часа. И в 12.40 е била отворена. И по този начин всеки би могъл да провери това съдържание и
Вие трябва да дадете възможност за тази верификация, тъй като вие контролирате процеса. И не са възможни никакви подправения, злоупотреби, няма как някой да смени една буква в тази снимка и да ви изпрати и да претендира, че тя е оригиналната. Има възможност да се удостовери автентичността и когато искаме да изпратиме на някой друг съответния файл, селектираме го, натискаме Share. Ако другият потребител вече има идентичност, просто въвеждаме неговата идентичност и този документ се криптира към неговата идентичност, така че само избрания получател, само той да може да отвори файла. Така че имаме изключително високо ниво на privacy на поверителност, когато се обменя тази информация и съответно можем да поставяме електронен подпис отново с нашата дигитална идентичност. Като това просто добавя в блокчейн транзакция, че потребител с тази идентичност е сложил своя подпис и това нещо е неразривно свързано с съответния документ и може да бъде проверено. Всяка една транзакция се записва в блокчейн, оставя следа и имаме пълната сигурност, че точно тези неща са се случили с нашите данни и имаме пълния контрол и сигурност какво се случва с чувствителното съдържание. Така че това исках само като пример да дам за работеща услуга. Може би това, което малко е техническа информация, да покажем сертификата, защото говорихме за дигитално сертифициране върху блокчейн. Не знам сега дали виждате новия таб, но в момента се отваря един сертификат, който показва дигиталните доказателства за изпълнените транзакции. Това е доста техническа информация. И съответно, ако искате да... Но все пак всяка страничка показва ли операцията, която е извършена. Upload it, забележете, че този документ с това име е бил uploadнат на 25 ноември в съответния час от идентичност тази. Това е идентичността на потребителя, която може да бъде свързана с неговата реална самоличност. Това е било изпълнено като транзакция в блокчейн и може да бъде проверено от други... може да бъде проверено независимо, забележете, директно в блокчейн, без да се ползват речек, така че блокчейн в случай нещо като нотариус, който удостоверява, че тази транзакция наистина се е случила и че наистина конкретният потребител е регистрирал този файл. И имаме вече отделен екран, отделна страничка, която показва, че е изпълнена друга транзакция, малко по-късно, за декриптиране и отваряне на съдържанието. Това е много важно, когато вие трябва да докажете, например, че сте изпратили някакъв документ и той е бил отворен от другата страна. Защото ако ги изпратите този документ по имейл, много е трудно да докажете, че този имейл е бил отворен. Докато в блокчейн се пази изключително силно доказателство, че наистина получателя на съответния файл го е достъпил, декриптирал го е и това няма как да бъде отхвърлено, нали, от другата страна, защото е много... се е случило по начин, по който няма как да бъде опровергано. Добре. Това прави ли малко по-разбираеми нещата, които си говорихме? Някакви други въпроси междувременно или може би да пусна едно видео за това, което ви обещах за един проект, който изпълнихме за футболен клуб Левски. Това беше преди около 2 години някъде, може би. Свързано с защита на техните артикули с спортни стоки. В пряка връзка с тази концепция за дигиталния близнак и толка на продукта, за която стана въпрос. Мога да дам още 2-3 примера за проекти в Нидерландия, които напоследък разработваме, ако са интересни. Така, ще споделим пак екран. Thank you.
има един малък чип, този стикер е чип и в него сме програмирани толкова и идентичността на продукта. Върху този етикет също сме залепили един малък чип, в който има програмирани данни от транзакцията в блокчейн или идентичността на продукта. Сканираме този чип, доближаваме телефона и прочитаме информацията в него. След това ние можем да управляваме собственост или да достъпим някаква допълнителна информация, която е свързана с съответния продукт, видео или друго дигитално съдържание. Това е така наречения NFC чип. Използваме NFC технологията, която е подобна на тези безконтактни карти за плащане. Добре. Някакви други въпроси или коментари междувременно да има? Ами към момента не. Естествено ще предоставим запис на участниците с твое съгласие. Има някои, които не успяха да се включат. Ще го пусна и на тях. Но са се регистрирали и са проявили интерес. Разбира се, ако си съгласен да го направим. Да, Бонка казва, че презентацията е интересна. Въпрос нямаме, тъй като е първото им запознаване с блокчейн. В момента започват да мислят за какво би им свършил работа, би било приложението им конкретно в тяхната работа. И благодарят. Благодаря и аз за отделеното време. Наистина беше много интересно и полезно. И се надявам така да продължим сътрудничеството. Разбира се, всички наши участници с твое съгласие могат да се обръщат към теб за въпроси или за конкретни проекти, които биха искали да имат с приложението на блокчейн. Така че ние от Българска стопанска камара също сме отворени за вашите въпроси и съответно и за бъдещи събития, които организираме, ако можем да ви бъдем полезни на тази тема. Благодаря аз за организацията и домакинството. Беше ми приятно и тук аз искам да кажа, че нашата роля е всъщност да бъдем някакви адвокати, нали, да образоваме, да показваме всъщност точно тези силни страни, предимства на децентрализираните технологии, да обучаваме аудиторията, пазара, да даваме тези примери, така че винаги сме отворени към такива възможности. Аз виждам нещо много философско, идеалистично в блокчейн лично. Това е моята лична мотивация да участвам в разработката на такива решения и вярвам, че сме близо до тези времена, в които хората наистина вече ще бъдат в центъра, ще могат да си контролират данните, ще могат да имат достъп до такива инструменти и продукти, чрез които да извличат стойност от своето съдържание и въобще да може да защитаваме това, което е ценно, да го управляваме. И от тази гледна точка блокчейн е един от инструментите, които ще ни позволят да правим тези неща. На разположение съм, отново споделих екрана, може да ми изпратите имейл, ако имате някакъв въпрос или ако имате така област на приложение или се колебаете дали технологията е подходяща за вашата компания или процеси. Както казах, има доста готови инструменти, които много лесно могат да бъдат приложени, включително и като фримиум, нали, като експериментиране за валидиране на стойността. Така че ако имате въпроси, моля пишете ми. И така, оставам на разположение и да, определено продължаваме колаборацията с колегите от Стопанска камера и външно търговски отдел особено. Благодаря на Христина, защото така и естествено и на колегите, и защото винаги са ни помагали и са на база на тези европейски мрежи, в които вие участвате, насочвате към нас информация, контакти и възможности. Насърчаваме други компании да се възползват от тези мрежи и тези ресурси и това, което Стопанска камера може да предложи. Благодаря. Бъдете здрави всички. Абсолютно. И до нови срещи по все толкова интересни теми. Да, бъдете здрави и до скоро. До виждане. Скоро, чао.